Здравейте YouTube, аз съм Немит Геймър и аз играя Асасин. Както гледате, аз съм в града и сега ще се опитам да минам колко сме ли повече мисии. И гати хората все ми се бутат. Оп, айде по стълбите. Аз бях в базата на Асасин, но... Опа, това ще... Добре, може би ще отидем... на там. Защото аз повечето места бях ги, защото днеска си взех играта. И започвам да играем. И до някаква степен разбрах как се играе. Но за сега ще погледна. Nope. Ама какво е това? А, не. Идвам за тие, бе. Как успях е тук? Не. Не ми дреме. Тара. Само лошо има тук. Я не. Ще се бутам на тебе. Да, аз трябва да отида за Сокола, да кажа на Сокола ми, че съм тук или нещо подобно. Ето сега, нагоре. Так. Да, и днеска си купих един джойстик за компютър, за да ми е малко по-лесно, защото така както да играя с контролер, с джойстик е много по-лесно, отколкото с Не, няма да параш тук ти пък. И да, ти пак чак там си ми се озова. Пиле. Айде, ела тук. Айде. И да го направим. Аз съм на върха на пирамидата. Само че ли съм. Гати големия град. Огромно. Идеално за Асасин. И сега да скачаме. 3 views points. И ви колко искате? Трябват ми още 6. И ако ти да се кача още един път там горе. Чакай. Map update back. Това отгоре ли е? Какво? Отгоре. Или пък е от другата страна. Това е отвътре, бе. Да не е тук, бе. Ето. То къде ми се крие. Това си го спомням. Това ми е за време. Което не успя да го направя. Окей, бе. Започваме. Не! Няма пак от това страна много. Дай. Давай, бе. Качвай се под... Колко ти да изкачиш една стена? Виж колко е лесно. Виж колко е лесно. Не, това няма. Не ми дрема, аз тук ходя. Махай се от пътя ми, бе. Ти пак ще ме събориш. Няма, чакай.
Дали ще имам време да се изкача? Оф, майко, да му се не... Оф, няма успея. И там се не види. Мах се от мене, бе. Пак е на 68 метра от мене. Сериозно. О, това си го спомням. Не! Сериозно отново. Давай, дали ще успея. Давай. Давай! Давай, човече! Сериозно, няма да успея. Не бях толкова близко да му се не види. Не, няма успея. Той бе отгоре. И не успях! Гаст. Нищо. Айде сега ще му скача там горе. Давай. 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 Асасин паток. Айде, още се качваме, още се качваме. Аз имам 2 мисии, му се не види. Какво толкова му трябва? Кей гати асасинчето. Асасина ме харесва, май. Това е една стена. Ти се изкачва толкова много. Не, пак ли? Гати асасин. Хора, както гледате, пишете в коментарите дали минавам отдолу или да минавам отгоре. Защото мисля, че отгоре е по-добре. Защото, както гледате, има повече пространство отгоре, повече може да се минава. И сега ще ни остават още, когато направим това, ще ни остават още 2 Vision, което трябва да се минава. И... да знаете, че аз ще правя и епизоди на GTA по-нататъка, може би. И затова сега нали съм си взел Assassin, това е единичата. Имам и двойката, затова да кажем ще мина малко епизоди на да мина Assassin 1 и ще започваме с Assassin 2. Уи-хо! И мисля, че се фрасна. Остават ми 5 отвърт. Още после. И... Здрасти, бе! Уи! Дали ще успея? Не, няма да успея. Аре малко... Ела ми тука! Опа! Ами така, тук. Не! Ела ми тук. Та пак ще една копо, само е тук, гледайте. Гато жената. Не ти пак, как мога ти удръж асасин ли, бе? Всички бягат, бягайте като мене, хора. И се качвайте. И то пак ме спъна. Айде, качвам се. Уи-хо! Сериозно. Аз преди за малко летях. И за този епизод направихме само... Опа, какво става, бе? Нищо. LB. Ела ми тук, бе.
Добре хора. Ще се видим в други епизод на Асасин. До нови срещи и до други епизод. Чао!